Нали, приятели, днес направих супер много изненади на майка ми, тъй като сега е на работа и е 8:30, 8:37 и тя трябва да дойде в 9 часа. И ние тръгнаха по-късно на работа. Ето това е изненадата и като дойде. С това ще се изненада. Представите ли си? Дала съм ми картичка. Ето това е кашончето с вътре, ето къде неща. Да. В това кашонче само се чудя какво да сложа. Повече вече не знам да ми дойде. Мисли. Така, прибирам ги тези неща в шкафа. Вземам кашона и потегляме. Пък там какво ще сложим, ще видим. Аз имам пари, отивам в китайски и купувам подарък в китайския. Ако сте от Свиленград, няма как да не го знаете. Отивам в китайски и взимам подарък. И го слагам тук. Но, първо, чакай да го махна така. Първо ще нарежа шарени парченца, да мога да ги сложа най-отдолу е тук. И подаръкъм. Така. Ето ще го пръм. Не знам дали ще виждате. Нямам се на никой представя. В момента супер много притеснена. Имам пари достатъчно за подаръци. Така. Хора, явно ще стои ето така. Ето този бял лист. Трябва да го отцветя шарен. Ама не искам да отцветям в момента. Ще го отцветя. Тара! Нали знаеш, че няма да тук при мен някакъв човек? Поне елачи! Бъдете за час-две. Аз ще ви покажа вече подаръците. И сега само мога да ви кажа какво съм ми поръчала от интернет. Искате ли да ви кажа? Добре. Явно ще ви кажа. От интернет хора и поръчах аз. На адрес. Поръчах една чаша с надпис. Мисля, че пише за най-добра за майка на света или честит рожден ден, мамо. Там изобщо аз забравих вече. Защото разглеждах един куп неща. И накрая поръчах 10 чаши. И едната дойде, така че не знам коя дошла. Днес или утре ще ми я пратите по адрес. Ще отида да я взема. Ако утре няма нищо, просто това ще е подаръка за рождения ден. И аз съм имала някой път по-късно подарък за рождения ден. Но както и да е, абонирайте се за час-две да покажа изненади се. Аз така или иначе ще кача клипче от рождения ден, от празненството и така нататък. И така, чао!